Здравейте на всички! Тук ли са феновете на трилечето? Тази рецепта е специално за вас. А за тези, които не знаят какво е трилече, трябва обязателно да изгледат видеото до края и да добавят този страхотен десерт в любими. Да запретваме ръкавите и да започваме! Льос Кейтс! Първо ще си приготвим карамеления сос, понеже той най-трудно изстива. Взимаме тиган, добавяме захар и разклащаме, докато се разтопи захарта. След това добавяме 2 супени лъжици краве масло, разбъркваме да се разтопи маслото и добавяме течна сметана. След това разбъркваме и тук може да забележите как карамела става на бучки, но това въобще да не ви притеснява. След като почне да ври, се разтопяват тези бучки. И вече след няколко минути достигна вече карамеленият сос температура на кипене, махаме от котона и оставяме да изстине. А през това време да се заемем с правенето на нашия блат. Добавяме яйцата, захарта и 50 мл топла вода. Разбъркваме хубаво с миксера, докато се получи гъста пяна. И след това вече добавяме брашното, ванилията и бак пулвера. Тук вече не ни е нужен миксера, просто с шпатулка разбъркваме хубаво брашното, за да не остане на бучки. И сега искам да ви покажа колко гладка и фина е сместа. Вече може да пуснете фурната на 180 градуса да загрее, а ние през това време взимаме съда, в който ще печем блата, слагаме хартия за печене и внимателно изсипваме сместа в тавата. След това с помощта на една шпатулка разпределяме правилно сместа по краищата, потупваме няколко пъти и пращаме във фурната. След 25 минути моя блат е вече готов. Тук, за да се уверя, че е готов, просто исках да проверя и оставам на страна да изстине. През това време ще си приготвя сиропа, прясно мляко, захар, разбърквам хубаво и се връщам отново към моя страхотен блат. Внимателно обръщам и тук внимавам с краищата и премахвам хартията за печене. Внимавайте тук, ако е много горещ самия блат, ще ви е доста трудно, но не чакайте и напълно да изстине. След това правим няколко дупки с една клечка за зъби, използвах и сиропираме вече с нашия млечен сироп. Виждате ли колко хубаво се изпекал блата? Веднага попива, буквално като гъба попива прясното мляко. Това значи, че сме се справили перфектно с направата на този блат. И сега вече оставяме на страна да изстине. Хора, искам тук да ви покажа консистенцията и цвета. Погледнете само за каква красота говоря. Този сос е перфектен. Следващата стъпка е да си приготвим сметаната. Чаша студено мляко, пакетче суха сметана, разбиваме с миксера. И вече пристъпваме към последната стъпка, а именно да покрием нашия блат със сметана и да го залеем с карамеленият сос. Разнасяме сметаната и с помощта на една шпатулка изглаждаме хубаво. И вече може да залеем с домашно приготвеният карамелен сос. Повдигаме леко тавата и накланяме наляво и надясно, за да се разнесе карамела. След това с бял шоколад очертаваме прави линии, или поне се опитвам да са прави. Знаете, на мен толкова ми е трудно да очертавам или да режа право, когато съм си треперушка, но мисля, че се справям добре. И вече с клечка за зъби, един път нагоре, един път надолу. Вижте колко хубаво се получават. Тези шарки са характерни точно за това трилече. Но тук е доста забавно с клечката за зъби. Не прилича на очертаването или на нарязването. И съм почти готова. Още един път. И приключихме вече с декорацията на нашето трилече. Сега го оставяме в хладилника поне за 2 часа. След като изстине напълно, вече преминаваме към моята любима част, а вече знаете сервирането, разбира се. Взимам едно парченце и веднага искам да ви покажа колко вкусно изглежда. И сега забележете колко е сочен самият блат, мекичък и вкусен, а комбинацията от сметана и карамеленият сос придават невероятен вкус. Тази рецепта не е за изпускане, хора. Пробвайте! До скоро!